Здравейте отново в шоуто, приятели! Името на моят следващ гост означава победа. И тя е тук с новата си песен The Worst. Аплодисменти за Виктория! It's not lost on me that I might not be exactly how you want. Inside my castle, mine is fragile like a slipper made of glass. Meant to break and not to last. Nobody's born a villain. But you may try to try. Like it or not, it's a part of me now. You're the worst. I will make sure that nobody loves you. You're the worst. And I'll make sure that nobody cares. I know you are the worst. You can't picture yourself without me. And the worst is that I'm just a part of you. Tragedy, same old history. I'm making each other feel small. No more sympathy, we burn easily. Just like a house made of cards. Kinda thought it'd be over now. I've been stuck in this silence for too long. Afraid that I'll never get out. You're the worst. I will make sure that nobody loves you. You're the worst. And I'll make sure that nobody cares. I know you are the worst. You can't picture yourself without me. And the worst is that I'm just a part of you. Виктория! Здравей! Много се радвам, че си тук при нас. Следва с хубави поводи. Всъщност ти, когато си тука, аз мисля, че нито ти се чувстваш като гост, нито пък аз тебе те чувствам като гост, и тук може да се чувстваш като у дома си. И те благодаря, че избра нашото студио за новата песен The Worst. Разбира се, винаги. The Worst, твоите песни са специални. Те, за тях винаги има някакъв смисъл. Идеята, която си вложила ти. Този път в The Worst, каква е идеята? Този път песента е малко по-лична и отново, както винаги гледам, да цялото. То не мога да кажа, че е точно послание, но като история да е по-абстрактно, да могат хората да се припознат по различен начин. Едни могат да се припознат като някаква сърцераздирателна история, която се е случила между двама човека, а пък по другия начин може... Тръгна с идеята да я пише за това как понякога има хора, които много те натискат да се чувстваш зле и понякога се чувстваш, че ти си лошия човек в цялата история, че ти си злодея. А всъщност не е така, просто има хора, които те карат да се чувстваш като такъв човек. Енергийни вампири са те хора. Абсолютно. Тегави енергийни вампири. Тази песен, The Worst, е част от проект, може да го наречем, The Next Page. Нова страница ти обръщаш явно, правяки нова тази явка. Нова страница, да. Изглеждаш като за нова страница, искам да отбележа, че изглеждаш изключително добре. Ти винаги си изглежда добре, сега още повече. Мерси много. Next Page? Next Page, да, следващата страница. Решихме с екипа, аз дори не знаех всъщност, те са кандидатствали от мое име, мой екип, за фестивал, който се казва Мидем, който е най-големия фестивал музикален в Кан. И всъщност съм от цял свят, кандидати, сме избрани само 12 човека, 12 браво, артиста, което това е първо участие на България, доколкото знам, одобрено за този фестивал и е нещо много голямо и много се радвам, че откриваме такива големи неща по света, защото това не е толкова познато в България. Даже изобщо аз не бях чувала за него. И всъщност това може да отваря врати на други таланти, не само на мен. Аз се радвам, че искам всички да разбират за такива неща и да може повече да участваме, защото имаме много талантливи хора в България. Има, истина е. И браво на екипа, че е кандидатствал
без твое знание, ти трябва да се разбереш, че не е кандидатствал за кредит, между другото също така, защото това не се знае. В кой момент може да се случи? Разкажи ми за тебе след Евровизия, защото това е една житейска сага за тебе, Евровизия. То не е просто едно събитие, то е житейска сага. След като приключи тази Евровизия, в която ти вече отиде за там, да, какво се промени за тебе? Ами много, много неща. Да, като цяло доста хора от Америка основно се свързаха с мен, което за мен беше много... За какво те търсят? Ами за съвместна работа? Да, съвместна работа. Сега, декември месец също ще изкарвам нова песен, която я писах с моя екип, с който си работя основно, но и с една американка, която се намерихме чрез след Евровизия, да пишем заедно нови неща. И като цяло Евровизия наистина е един много голям трамплин и те изстрелва към много нови светове и врати. Да. Я ми кажи, все още ли смяташ, че порастването е устаряване? Или вече нещо друго? Това е от песните от Евровизия, за да кажем на зрителите. То всъщност, преведено реално, е като метафора, че порастването е демоде по-скоро, не устаряване. В смисъл, че не трябва да бързаш да порастваш. И все още смятам, да, че не трябва да бързаме да порастваме, защото и без това живеем в достатъчно трудни времена. И без това ще пораснем. И без това ще пораснем. Със сигурност и не трябва човек да бързам и да се наслаждава на всеки един момент от живота си. Ох, дано повече хора да спра да иска да порасва, защото това винаги поноси някакви негативи. Те малките хора, нали, по-младите, те винаги искат да бързат на някъде, да отиват, да успяват, пък то абсолютно време хем няма, обаче хем има за тия сериозните неща. Така е, да. И на тебе винаги се равно трябва, ти виките се получават. Ти благодаря отново, че беше в моето студио. Аз много ти благодаря. Страхотен човек. Аплодисменти и казвам, че това беше от нас за тази вечер в ефира обаче. Продължаваме на BTV Plus с моите приятелки Сузи и Рени, а утре на гости ще ми бъде един легендарен ръгбист и радиожурналист. Васко Върбанов ще бъде тук, сега лека нощ, а утре Rock and Roll, baby!